Частни домове в русенското село Бъзън са били превърнати в складове за нелегален тютюн и цигари. Това разкриха служители от сектор оперативен контрол на митница Русе при проверка на два адреса в селото. По искане на митницата, полицаи от граничния полицейски участък са оказали съдействие при проверките на двата частни имота. При старателното претърсване на първия адрес, инспекторите се натъкнали на 33 кашона пълни с цигари в стар обор. Митническите служители изброили общо 16 600 кутии, всички без български акцизен бандерол. Стойността на откритото количество по цени на съдопроизводството възлиза на 124 500 лева. Докато протичва проверката на единия адрес, втори смесен екип започнал претърсване в другия имот, за който са събрани предварително данни, че държи акцизни стоки без бандерол. Там проверяващите открили общо 52 вакуумирани пакета с тютюн за пушене, всеки с тегло около 1 кг. Общата стойност на откритото количество се оценява на 9 000 лева по пазарни цени. По двата случая са образувани досъдебни производства по описа на митница Русе. Откритите нелегални стоки са иззети. Предотвратената щета за бюджета от общо дължимия акциз за цигарите и тютюна възлиза на около 78 000 лева.